как вашия дом би могъл да стане любимото място на света. Интериорен дизайнер какво прави? Без запълване. Добре, как беше? Това е. Добре. Здравейте, приятели! Аз съм 100% Хари и днес заедно с вас ще дадем началото на новата ни рубрика за интериорен дизайн. А нея нарекохме лично и практично. В нея ще ви показваме как вашия дом би могъл да стане райското кътче на земята. Любимото място, морският бриз или просто вашия таен оазис. Всеки път ще се опитваме да ви показваме малки трикчета, с които да прикриете несъвършенствата на своя дом. Как да оползотворите максимално пространството, ако нямате такова. На тези и много други въпроси ще търсим отговорите с двамата специалисти именно в тази област. Казвам здравейте на две прекрасни момчета. Здравейте! Аз съм Емил Андонов. Аз съм Любомир Любенов. Момчета, от колко време се занимавате с тази работа, с интериорен дизайн? Около 20 години. Любо ти? 15-20 години, да кажем. А как решихте да се занимавате именно с това? След университета решихме да приложим получените знания. Чакай сега. Добре, какво прави точно един интериорен дизайнер? Един интериорен дизайнер прави функционално и естетическо оформление на пространството. Това звучи много страшно и сложно. Да, почти нищо не разбрах. Да започнем от там. Аз съм клиент. Имам, да речем, до сега съм живяла в 120 квадрата апартамент, сега обаче имам къща, която е 70 квадрата или 80. Как да се сместя в нея? Ами тук можем да се намесим ние и да го направим възможно. Едно пространство, интериорният дизайнер го разработва от самото начало, през функционално разпределение, визия... Материали, цветове... Може малко... Не си кажи нещо. Сбиране на материали... Какво правим всъщност? Цветове. Ще го повтори. Какво ще ни покажете днес? Нещо, което вече е завършено или директно ще ни потопите в дълбокото и отиваме на грубия строеж? Ами днес ще ви покажем един завършен обект, една спалня. Чудесно, тръгваме. Разработена от нас. Тръгваме. Заповядай. Мерси. И ето ни в заветната спалня. Да, това е спалнята. Емо, изглежда страхотно. Какво да кажа? Ако трябва да съм честна, за първи път се намирам в подобна спалня. И да, аз мога да започна да те заливам с въпроси. Заповядай. Първия е, защо спалнята се намира на подиум? Значи, самото помещение е доста малко. И по този начин, когато поставихме спалнята на подиум, спечелихме доста пространство за съхранение на вещи. Целият подиум, заедно с матрака, се отваря, матрака се повдига, ползва се пространството от двете страни на матрака, да, както и това отпред. Ще ми покажеш ли? Да. Ето това са чекмеджета. О, че даже и две. Едно да, скрито. Да, два реда. А също и това се отваря. То е плитко, но събира доста неща. То е като ракла, буквално. Като ракла, да. Да. Добре, а самият подиум е направен от какво? От какъв материал? Самият подиум е направен от дървесен материал, като отгоре облицовката е корп. Тоест, искаш да кажеш, че горната повърхност на подиума и цялата стена е от корк? От корк, да. А това защо е така? Защо решихте да е точно корк? Ми решихме да е корк, защото тази стена е външна и корка е един вид изолация на тази стена. А, това е много интересно. Да. Тоест, ако не ни се прави някакъв вид изолация, можем да си го направим, тоест можем да си направим вътрешна изолация от корк. Да. А корка лепи ли се или се слага като гипсокартон? Корка се лепи на стената и след това може да се боядиса, лакира. Някакви специални бои ли се използват за корк или с обикновените бои? Не, може с байц, може с боя. Чудесно. Добър съвет! Тук е гардероба с плъзгащи врати, за да се пести пространството пред него. А в задната част решихме да сложим една библиотека. Тоест библиотечката е вградена в гардероба, така ли? Библиотеката е вградена, да. Много хитро и много практично. Цветовата гама я решихме заедно с съпругата ми, тъй като тя се занимава с театър и решихме този подиум да прилича леко на сцена. А това е изключително оригинално, между другото. Благодаря. Много е хубаво.
и е много впечатляващ. Цяло дизайна на спалнята, браво, много красиво. Благодаря. Хем изчистено, хем уютно, хем приятно. Да, това беше идеята, радвам се, че се вижда. Да, определено. Добре, ама какво ще ни представиш следващия път, се питам от тук нататък? Ами следващия път ще има друга изненада. Добре, ама все пак, кажи нещо за мен и за зрителите. Ще останем ли в такова пространство или отиваме някъде на друг обект? Ще отидем на един друг обект, където ще видим един доста стилен интериор. Благодаря ти, Емо. А вие, зрители, останете с нас и следващия път ни гледате отново, където ще има също така много стил и дизайн.